Благодаря, господин Председател. Колеги, вънка има протест на хората, работещи в Мариците, които ме помолиха да ви покажа това знамеце и да ви го донеса. Това е символ на България, така каквато вие сте направили. Това са техни думи. Така че приятна ви почивка на злобката и слезте долу малко се порадвате на народна любов.